Готово? Вече е 10 Вече. часа. Окей. Събрахме се горе-долу. 14 човека, който закъснял, ще влезе пак. На запис. Готово всичко. Готово? Здравейте! Вече официално на всички. Добро утро и добре дошли тук в нашия чат за гости. И днес аз ще водя това бизнес кафе. Благодаря първо за оказаното ми доверие от Люба. И бих искала да ви запозная днеска именно с моето лично, защо аз съм в тази нова прекрасна компания на Livegood. Виждам, че имаме и гости, които може би не са чували за тази компания и за това днес ще научат някои неща, а подробностите ще се разкажат утре вечер на презентацията. Много се радвам за тази наша първа среща, която имам чест да водя аз. И съм развълнувана. Като всяко ново нещо, вълнението и притеснението са ръка за ръка. И мисля, че да не водя само монолог, а да направим един разговор. Аз в момента ще кажа моите доводи, моите предимства и защо аз реших да вляза в тази прекрасна компания, а после искам и вашето мнение, вашите въпроси, за да можем евентуално да отговорим или да помогнем с нещо. Винаги в живота, както се казва, има един първи път и за мен това е именно днес в моето първо бизнес кафе. Искам първо да се представя за тези, които ме виждат за първи път. Казвам се Фридел Фиксман. Много странно име, не се чудете, българка съм. Просто са ме кръстили на моята баба германка. И за приятели и за всички, които биха искали да се обърнат за по-кратичко към мен, могат да ми казват Фрида, най-семплото. За това, че на 66 години съм след един месец, но аз си казвам вече, че съм на 66 и се самоопределям винаги като щастлива пенсионерка. И защо? Сега ще се опитам да ви разкажа. Аз не съм мрежовик, нито някакъв професионален гуру, въпреки че познавам мрежовия маркетинг от няколко години. Аз съм обикновена жена, като всички вас, която благодарение на една друга прекрасна жена, надявам се днес да е сред нас, Соня Табутова, открих нещо, което наистина преобрази моята представа за нетворк маркетинг. Първо искам да благодаря на Соня, че имаше това търпение и смелостта да ми се обади и да сподели тази информация, за която искам да споделя днес. Когато тя ми звънна в един януарски ден тази година и деликатно започна да ми говори за една нова компания, аз рязко я прекъснах и казах: не, стига, не искам друга компания MLM, моля те спри, не мога повече, не искам да слушам нищо, защото вече знам абсолютно всичко. Такова предложение просто не очаквах. Обаче Соня просто запази самообладание и пак искам да й благодаря, че беше много търпелива и ме помоли само да изслушам до край. И тогава да говоря. И така, мили приятели, аз млъкнах и заслушах. Това, което казват хората, че имаме две уши, за да слушаме, една уста, за да говорим, го разбрах защо е вярно. Какво толкова ме впечатли от всичко, което чух? Първо, че не трябва всеки месец да купувам или продавам продукти и помислих, че не съм чула добре. Не можех да повярвам на ушите си. Не трябва да гониш стокооборот, въпреки че има продукти и то на много високо качество. Няма нужда да купуваш да правиш лично поръчки всеки месец, за да си активен. Това толкова ми разпали любопитството, защото досега не бях чувала такъв бизнес да правиш именно по този начин. Беше много странно и аз вече слушах и попивах всяка една нейна дума. И после, естествено, започнах и
дойдоха въпросите. Когато чух всички отговори на въпросите, които аз зададох на Соня, просто реших на мега да пробвам дали е вярно всичко това. Толкова много ме заинтригува, че моята интуиция ми каза, давай, какво чакаш, пробвай. И реших веднага, че трябва да съм тук и сега в тази компания, LiveGood. Чували ли сте за тази компания? Аз не. Сега ще ви разкажа именно моето, защо съм тук в тази компания. Не съм се отказала от тази компания, на която ползвам продуктите повече от 4 години. Всички знаят, че докато ходим на работа, заплатите са горе-долу едни, но като се пенсионираме, пенсиите са много по-малки. И оттам започнах да мисля как да имам допълнителни доходи. Кой няма нужда днес от такива? Но в компанията, на която аз си партнирах и ползвах продуктите, започнах да се опитвам да имам такъв доход. Но за мен започна да става много, много по-трудно, защото аз бях пенсионерка, а всъщност нямах свободно време, защото трябваше да изучавам продукти, трябваше да се срещам с хора непрекъснато, трябваше да търся нови клиенти. Всеки месец трябваше да започвам от начало, от нулата. И това нещо всеки месец най-малко ми трябваше, за да съм активна, да влагам едни 120 евро. И това са доста пари. Доста. За всеки. И все пак съм в пенсия. Не мога да и се насладя, защото бях вечно да търся начин, за да достигна ранг. Всеки месец да го защитавам отново и отново. Като свършва всеки месец, идва първо число, на другия ми идва вечния въпрос. Ще успея ли този месец? И това наистина не ми даваше спокойствие. Каква е тази компания LiveGood? И пак, защо реших да стана ней партньор? Разбрах и проучих по-точно, че LiveGood е една от най-добрите в момента по бързото си развитие и с най-добри възможности за истински пасивен доход. Да, казвам ви, истински пасивен доход. Защото всяка компания MLM говори за този пасивен доход. Но ако погледнем реално, ако ти не купуваш или не продаваш в тази компания, няма откъде да ти дойде този доход в MLM компания. Там, ако не продаваш, не печелиш. Ако хората по теб спрат да продават или купуват, и твоят доход спират. Тогава питам, къде е този пасивен доход? Оказва се, че наистина там пасивен доход няма. Какво е пасивен доход? Според мене това е инвестиция, която трябва във времето да ти носи пари и без да правиш нищо. Нали така? Здравей, може ли да си... Само си изключи микрофона, ако обичаш, много те моля. Здрасти, добре дошла. Значи, говорих ви именно за тази инвестиция, която трябва да ни носи пари и без дори да правиш нищо, нали така? Това е все едно да даваш апартаменти под наем или да имаш депозитирани пари. Всеки един от вас знае именно какво е това пасивен доход. Ето тук в LiveGood това видях, че е възможно. Тук в тази компания всичко е възможно. И ако искате да имате допълнителна пенсия, пак говоря за пенсия, защото моята гледна точка, аз съм пенсионер, или доход, за който работи на заплата или в друга компания, стига само да станеш партньор и да си плащаш редовно членския месечен внос. Как и защо? Сега няма да ви разговарям много подробности, който просто иска много повече подробности. Утре вечер имаме една прекрасна презентация и накрая ще ви съобщи и за нея. Който иска да разгледа и да пробва, може да поиска линк от човека, който го е поканил. И така, да продължа за моето, защо трябва да сме тук и сега в тази компания. Пък после вие ще кажете вашето мнение или въпроси. Не искам да бъде монолог само от моя страна, затова като свърша и смятам да бъда малко по-кратичка, ще ви дам думата и всеки може да вземе микрофона. И така, ето някои от предимствата и възможностите тук в LiveGood. LiveGood какво означава? Добър живот. Това е което тази компания ни предлага. Това означава да има
продукти, които са на много високо качество и да са на много ниски цени. Първо, искам да ви кажа, че не ви каня да се присъединявате в друга MLM компания. И това искам да е ясно на всички. И това именно е новото тук, защото не си обвързан, както казах вече, с автоконсумизъм. Или това е да поръчваш за себе си всеки месец продукти, за да си активен. Второ, не си длъжен да правиш стокооборот, т.е. не си длъжен да продаваш. Трето, не започваш всеки месец от нула. Четвърто, не си длъжен всеки месец да доказваш ранга. Един път си го взел и го поддържаш. Не си длъжен да търсиш всеки месец нови клиенти и това е просто вау за мен. Как ви звучи това? Добре, нали? Който работи в MLM, той ще го оцени най-много. Казах ви, прекалено е хубаво, за да е вярно, нали? Звучи така добре, че нямах никакво съмнение и реших веднага да стана партньор, още след разговора вечерта с Соня. Много от хората, на които им разказвам, се страхуват да опитат, защото ако им кажеш една по-сериозна цифра, някой ще се хванят, а така просто не им се вярва, че тук няма никакъв риск. Колко пъти сме харчили пари за ненужни неща или за глупости, поне ние жените сме способни на това. Кой не е чувал за свои познати как са губили пари в бизнес от неясен характер? Това тук е невъзможно, защото тази компания е регистрирана в щата Флорида в Америка, където има много строг закон да се проверява всяка една компания, да няма именно такива фактори като пирамидални и е забранено с закон. И после идваме до инвестицията, която всеки един ще си зададе въпроса. Аз колко трябва да вложа? Това са само $40, които се плащат еднократно и $9,95 на месец като абонамент. Това е, което си плащаме. Все едно, че плащаме един абонамент към Netflix или към Amazon или абонамента ви за телевизия към Viva.com или интернета. Само тук има една особеност, че при нас се връщат доходи, връщат се пари. Аз прецених, че тази сума от $49,95 няма да бъде проблем за бюджетът на моето семейство и реших веднага да стана партньор. И вече 4 месеца, откакто взех това спонтанно решение, защото беше спонтанно, моментално, не съм чакала на другия ден, веднага станах партньор. Защо? Защото видях перспективата на тази инвестиция в бъдещето. Видях какво ще ми донесе и как ще промени моят живот и ще се радвам на този истински пасивен доход и ще си живея едни спокойни старини. Споменах преди, че тук има и продукти. И те, искам да ви кажа, че са на много високо качество, като във всички MLM компании. Защото се създават от самата компания по свои рецепти, от нутрициолог и аптекар по най-съвременните технологии и съставки, които са в крак именно с сегашния начин на живот. Както знаем, че MLM бизнесът съществува от много години и някои компании просто не подновяват формулите и техните продукти не са актуални и не действат както когато са били създадени преди 30-40 години. Ето защо новите технологии сега и съчетанието на съставките ги правят тези продукти на LiveGood уникални. И още по-хубавото е, че именно цените не са обременени с надценката за дистрибутори, защото LiveGood е отделила маркетинга именно от продуктите. Затова именно един продукт тук може да бъде по-евтин с 85% по-малки от същият в друга компания. Лично аз купих няколко продукта, за да се уверя дали това е така. Например, мога да ви кажа за магнезия, че тук в LiveGood струва към $8, докато аз оттам, където го купувах до сега, струваше винаги от $18 до $22 и като качество този магнези е много, много по-добър.
Но всички сме различни и това е светът. И за това светът е прекрасен, нали? Затова именно всеки, когато чуе нещо ново, реакцията му е различна. Всеки трябва сам да прецени про и контро и какво именно ще му донесе в бъдеще или как това решение ще промени животът му. Естествено, и какво ще стане, ако не направи нищо. Ето какво видях аз тук в LiveGood. Едно, първо, пасивен доход. Второ, с спечелените пари от тук мога да продължа да си купувам любимите продукти от сегашната компания или от която да е друга. Евтини и висококачествени продукти, които мога да препоръчвам на хора с ограничени доходи. Доход, който мога да оставя на моите деца и внуци без разни завещания и документи, а само като им оставят данните за вход в сайта. Това е приказка. И какво ще стане, ако не стана партньор в LiveGood? Просто нищо. Ще се останем там, докъдето сме стигнали, вечно броящи стотинки и най-вече неудовлетворени. А защо живеем този живот, нали? Всеки един от нас иска да бъде щастлив, иска да бъде удовлетворен, иска да бъде доволен, иска да бъде и здрав. И тук искам да ви кажа моят девиз, който като една шега, по-добре, не е ли по-добре да си здрав и богат, отколкото болен и беден? Защото колкото и да сме алтруисти и да искаме да помагаме на всички да са здрави и богати, не можем да го направим, защото всеки месец ти пристигат сметките и ти трябва да ги платиш. Много ще се попитат как така, като не продаваш и не купуваш продукти, откъде печели тази компания и партньорите? Именно от лоялния вход, който вече ви казах, че е $40 еднократно и $9,95 на месец. Тие са около 18 лева на месец. За мен това ми се стори смешна инвестиция в сравнение с други компании, в които аз всеки месец трябва да харча към $120. Когато направих съпоставка 9,95 срещу 120 евро, аз просто поех въздух и казах, това е наистина чудесно. И си направих една сметка, също че аз за 16 години работа в България ми дадоха пенсия от 220 лева. И затова тук си представих моето бъдеще, перспективата. Ако аз си плащам редовно членския внос, ще имам по-голяма пенсия, която постепенно в годините може да достигне до $2000. Може да е след 2 или 3 години, но вноските, които съм правила през тези години, ще ми се върнат само от една пенсия месечна. Това е система, която работи. И ако искаш да разбереш подробности наистина как става това, ще узнаеш, ако утре вечер отделиш малко от твоето време, за да дойдеш на една презентация, която по-подробно и професионално ще ви изясни това. Друго, което ми хареса тук е, че като се регистрирах, Соня ми каза, че мога да поканя още 2 човека, за да си върна инвестицията. И аз веднага реших да поканя съпруга и синът си. Защо не? Така направихме един семейен бизнес само за някакви $150. И така моите роднини, тесни, ще имат и своят пасивен доход. Така се ентусиазирах, че започнах да разказвам на много приятели и познати, и те също решиха да станат партньори. Благодарение на тях аз си възвърнах инвестицията още първата седмица и даже спечелих $100 отгоре. Благодаря на всички днес за доверието, което ми гласувахте. Вече се убедих наистина, че тази компания работи 100%. Вече нямам и минимално съмнение, че работи, и всеки, който все още не е взел решение, нека да побърза, за да не заемат хубавите места, както се казва. Ако днес не сте тук, искам да ви кажа, че след време, след месец, година, 2,
всеки един ще дойде тук, защото всички вече ще са записани. Затова е хубаво да си от първите, защото всички после ще са наши партньори. И още предимства. Имам мой собствен онлайн магазин само за 9,95, в който постоянно влизат нови продукти от най-различно естество и в най-скоро бъдеще ще има пътешествие на цени по-ниски от 85% от други такива. Колко струва един онлайн магазин, който не се е опитвал да създаде, той не знае. И пък да не говорим за сайт. Аз лично поисках да си направя сайт и ми поискаха 3000 лева. Отказах се. Това е непосилна сума и не знаех дали изобщо този сайт ще бъде толкова функционален, за да ми възвърне тази сума. И тук друго, което много ми хареса, че имаме система на обучение, която е безплатна. Благодарение на всички партньори, които са повярвали преди 1 година, когато се е родила LiveGood и вече са тествали и пробвали как работи, сега са изготвили именно програма и стратегия, как можем да печелим по-бързо и в повече. Това е супер, защото това ти го предоставят напълно безплатно. Всеки един, който е ходил на курсове или на обучение, знае какви са цените в момента. А тук всичко имаме безплатно. От теб се иска само да повториш това, което тези хора ти показват. Нищо друго. Тук имаме постоянна взаимна помощ. Обученията са достъпни за всички, без ограничение кой какъв ранг има или кога е дошъл. Никога не си сам. Има и към кого да се обърнеш за помощ. И това е прекрасно. Искам да благодаря на Люба, на Сашо, на Соня, на всеки един, който мога да кажа денонощно се отзовава на нашите въпроси и в наша помощ. Аз получих такава помощ и сега също съм на линия за всеки, който има нужда, независимо кой го е поканил. Работим все пак в един екип заедно и трябва да си помагаме. Каквото си получил, трябва да го върнеш по един или друг начин. Какво по-хубаво от това? Изисква се от теб само да гледаш, да слушаш и да действаш. Защото без действие, мили приятели, няма резултати. Няма смисъл да си губите времето и да влизате на 20 презентации, на 30 кафета и така нататък. После нищо да не направите. Не си губете времето, защото докато вие се начудите дали да влезете, другите хора от цял свет се регистрират всяка секунда. Всяка секунда има регистриран партньор. Защо? Защото разбраха, че LiveGood е лесно. LiveGood е семпло. И LiveGood за 1 година надмина 1 300 000 партньори. Това е рекорд за една нова компания. Именно за 1 година. И който разбира, както казват, тук се спира. И пак да повторим, че LiveGood не е MLM компания, а бизнес клуб. Най-вече искам да ви кажа на хората, които имат друг бизнес или участват в друга MLM компания и са на високи рангове, че тук могат да станат спокойно партньори, защото не е конкурентна компания, тъй като продуктите са разделени от маркетинга. Никой не е длъжен да купува от продуктите, ако не иска. Тук могат само да печелят и да си купуват от любимите си продукти в тяхната си компания. Това се казва свобода. Истинска свобода. Най-после свобода. Възползвайте се. Възползвайте се. Много вече лидери се присъединиха и усещат вкуса именно на тази прекрасна свобода. Аз също препоръчвам продуктите само на хора, които нямат достатъчно средства и искат да са здрави. И точно това е мотото на тази компания LiveGood. Да живееш добре. И тя е да бъдем здрави, без да харчим цяло състояние. Кой не иска
Това искам да знам. Има ли такива хора, който не иска да бъде здрав и да не влага цяло състояние в покупката на продукти? Тук всеки може да печели и да си харчи парите където иска. Имате само едно задължение. Да си плащате ежемесечно членския внос от 9,95. Нищо друго. И другото предимство на тази компания, за да се ориентирате, е създала още една възможност. Линк, за да се разходите безплатно в сайта и да го разгледате подробно, преди да вземете вашето решение, да станете партньори. Който иска такъв линк, може да помоля човека, който го е поканил днес тук, и това да ви даде шанс за повече информация. Вътре има всичко. Можете да разгледате сайта, да видите продуктите, да видите маркетинг и не може да се изказвате от рода това не е за мен или това не става, без да имате необходимата информация. Преди някой да ви е казал тези думи, просто му кажете: много ви моля, информирайте се. Ето още един плюс, който искам да добавя за тази компания. Тя плаща всеки четвъртък. Не е на месеца. Всеки четвъртък. Така ви се дава възможност да получавате доходи всяка седмица. После има и месечни бонуси, но това друг път ще обясним. Още един плюс, че вътре във всеки магазин имаме внедрен Google преводач, с който всеки може да обръща на предпочитания от него език, и това е голямо предимство за хора като мен, където живеят в друга държава и можем да пращаме информация в цял свят, на всички приятели от всякаква националност. Това за мен е голямо облегчение, защото срещнах огромни проблеми с другата компания, която нямах нищо на италиански и много ми беше трудно и е трудно все още човек да привлече или да обясни на хора, които се интересуват. Във всяко едно нещо, което аз се докоснах в тази компания, е направено и обмислено до най-малките подробности, за да ни е лесно, комфортно и да не губим време. Толкова лесен бизнес аз просто не бях сънувала дори в мечтите си. Не съм срещала толкова лесно. Не напразно се нарича този бизнес за хора като мен или за хора, които нямат понятие, и мога да ви кажа, че ще се справят отлично. Няма нужда да имате големи познания по информатика. Затова го наричат народен бизнес. За народа. За хора семпли като мен. За хора, които са дори на моята възраст. Затова как се печели, вече казахме. Но искам да попълня само, че компанията дава още една възможност да спестим пари. И именно от абонамента. Ето още едно нещо, което тя е измислила. Ако си платим за 1 година, ти подаряват 2 месеца гратис. Това също е много хубава инициатива. И още нещо. Когато печелим пари, тези същите можем да ги използваме, да си плащаме абонамента или да си платим, например, цялата стойност 100% от поръчката, която сме направили на продукти. Не ти се налага да вадиш повече пари от джоба си. Аз лично и това изпробвах. И работи. Какво по-хубаво от това? Плащаш един път и не вадиш други пари. Всеки ще попита как става, нали? Ами, можем да ви кажем, само че утре. Каня ви всички, които малко или много се заинтересуваха днес да дойдат на Бизнес кафе. И утре ви каня на презентацията, утре вечер във вторник от 19:30 и ще разберете повече подробности. Ще имате честта от наши компетентни лидери да ви въведат в този прекрасен, лесно достъпен за всички бизнес. Live Good ти дава хиляди възможности. От теб зависи дали ще се възползваш. Искаш ли да печелиш бързо?
Ще ти покажем. Искаш ли да знаеш как? Ще те научим. Но ако не искаш нищо, ние не можем да ти помогнем. Това зависи само от теб. Искаш ли или не? Помислете как тази нова компания само за 1 година живот вече наброява толкова много партньори, повече от 1 милион. Всяка секунда някой от целия свят се регистрира, защото са разбрали този нов бизнес модел, който много мрежовици са чакали от години. Това е бъдещият Amazon 2 и ще го надмине, защото тук се печели не само от продукти. Всеки месец влизат продукти с високо качество на невиждане ниски цени. Това не е компания само за здравословни продукти. Нека да изясним това. За сега наистина има в повече само това, но тук ще има продукти от всякакъв характер, с стоки от високо качество, произведени по нови технологии, съобразени именно с начина на живот, начина ни на хранене, на околната среда. Ще има. Ето защо искам да ви обясня също, като компании, които са на толкова много години и ги познават и като Herbalife или Amway и други, няма да са вече актуални, защото не променят технологиите, нито формулите на продуктите и те вече просто не действат както са действали преди години. Аз вече направих моят избор. Не съм се отказала от нищо, само добавих още нещо ново, а именно тази прекрасна възможност за един пасивен доход, от който смятам, че много хора имат нужда. Който иска, както иска, трябва да реши за себе си. Ако не го разбираш, попитай. Моята интуиция ме доведе до тук. Вярвам, че този път няма да ме подведе. Нямам съмнение, още един път повтарям, нямам абсолютно никакво съмнение, че LiveGood ще е компанията на бъдещето. Скоро много MLM компании ще го разберат и ще повторят този бизнес, този нов модел на нетворк маркетинг. Бъдете първи, бъдете иноватори, бъдете вие пътеводната звезда във вашия живот. Не чакайте някой друг да ги изгради вашето щастие. Това е от мен, скъпи приятели. Не искам много да ви оттекчавам, не искам да ви обяснявам подробности. Ако някой иска да допълни или да задава въпроси, можете да отворите вашите микрофони и да споделите, ако все има партньори, които са тук, тяхното защо са дошли в LiveGood и дали има нещо, което аз просто съм пропуснала. Понеже толкова много предимства има, толкова красиви неща, че човек просто не мога да обхвана абсолютно всичко за толкова малко време. Така че, мили приятели, благодаря ви за сега за вниманието и за търпението. Смятам да не съм ви оттекчила и да съм запалила във вас любопитството. Давам микрофона на вас. Желаещи? Благодаря, Фрида. О, благодаря. Интересно. Да, аз се включих късно, но пак те чух. Много се радвам всеки да се включи и всеки да печели. Това е наистина уникален бизнес. Успех на всички! Благодаря, Деси. Искам аз да кажа нещо. Може ли? Може, всичко може. Здравей, Роси! Да видя къде се... сега виждате ли ме, чувате ли ме? Чуваме те, не те виждаме. Добре. Нищо, говори, чуваш те добре. Правя проби тук, но за сега неуспешни. Добре. Наистина, сега искам и аз да кажа нещо, което в момента ме впечатли. Аз вече съм член на тази компания, на този клуб. Плащам си членски внос, доволна съм. Доволна съм не защото много съм спечелила, аз все още не съм тези много активните, но, както каза ти,
това е бизнес за всеки, защото ти на тези години казваш, ама аз на моите години, аз след мъничко, след около 2 седмици ще стана на 74. Значи това е една възможност за абсолютно всеки, който иска да си живее живота спокойно. Ами аз цял живот съм работила и съм плащала с педагогическо образование, с толкова нерви с деца, знаете как се работи. И сега вземам минималната пенсия, 520 лева. Ама това не е ли кошмар за мен всеки месец да мисля? Въпреки че аз не съм толкова от тези, които са се замислили, защото знаете, че имам съпруг, който няма да ме остави гладна и жадна. Но това е една прекрасна възможност за всеки един човек да си има пари, да си има възможност да живее живота просто спокойно, без да се стресира. Разбира се. Освен това... в бъдещето, Роси. Това е перспективата в бъдещето, защото трябва да подчертая, че това не е бизнес, който в момента веднага ще ти донесе милиони. Да, има методи, два метода, бърз и бавен, зависи всеки един от нас, кой ще избере от тези два метода. Именно това ми хареса, че просто дава възможност на всички, и на тези, които са по-активни, и на тези, които са по-бавни, и на тези, които просто искат, могат да изчакат, млади хора, които искат след 2 или след 35 години, когато и да имат един стабилен доход, те просто трябва да си плащат членския внос. Не се изиска да купаеш пенсия, осигурена пенсия, която ще бъде много по-голяма от тази, която ще вземат, плащайки си осигуровките с една заплата. Разбира се. И аз точно за това се включих веднага. Ама веднага се включих, без да зависам. Точно за това. Благодаря ти много, Роси, защото последва веднага. Видя ми се толкова лесно и толкова хубаво. И още едно нещо сега се замислих точно, защото до сега, говори се за всички тези компании, които имат толкова хубави продукти за здраве. Наистина са хубави всички, защото иначе няма да продават качествени продукти на всички MLM компании. Но много от тях са произведени, както каза ти, много години назад са направени техните формули, а човешкото тяло се изменя. Ние живеем в такъв живот вече напоследък, толкова бързо се променя, толкова интензивно се променя просто качеството на живот. Толкова деца вече се раждат с аномалии, толкова непознати болести има вече толкова резистентни на антибиотици и на какво ли не станахме, че просто трябва да се променят и тези продукти. И много се радвам, че тази компания точно така прави. Много съвременни продукти, с съвременни технологии, с съвременни продукти. Те имат просто качество не само на продукта, а качество на всичките съставки, от които този продукт. Да, и сертификати и на всички съставки, от които произвеждат продуктите. Така че аз съм една щастлива пенсионерка, която може да живее. Още една щастлива пенсионерка. И така, моят девиз пък е здрави и щастливи въпреки всичко. Защото приемайки тези продукти, значи ние си живеем здрави и щастливи въпреки всичко това, което ядем, пием, което ни заобикаля и така нататък. И така, благодаря ти, Фриде, за всичко. Аз се радвам, че си моя приятелка и ще те следвам в тази компания до край. Благодаря. Добро. Това само исках пак да добавя, че независимо дали ти си по бавен или бърз начин работиш в тази компания, едно е сигурно. Рано или късно ти винаги ще имаш пасивен доход. Това трябва всеки един да го знае, че тук пасивният доход е реален. Важно е само, както каза и Росито, да си плащаме тези 9,95. Това са около 18 лева. 18 лева днес какво са? 2 тортички и 2 кафенца, като отидете с приятелка и днес сте вече изхарчени. Да не говорим за хората, които пушат цигари. Така че смятам, че не е една сума непосилна за който и да е. Някой друг да поиска микрофона, заповядайте, нека да си поговорим, кажете вашето мнение. Ако имате въпроси, попитайте. Добро утро, Любов Великанова. Благодаря много, Фрида. С толкова гореща бизнес кафе, аз ти слушах направо на стрив все едно. Толкова приятна беше, толкова ти вложи в това нещо своята енергия.
който придаде на нас. За твоето Ентусиазма е голям. и твоята вяра. Всяка една твоя дума се усеща, че такава вяра имаш в компания Livgood. Благодаря ти много. И аз съм много доволна, че съм в Livgood, защото без една година, 30 години мрежа в маркетинг и когато ни говорим един пенсионер, друг пенсионер, и аз съм пенсионер, и все едно Бен Глински помислила за пенсионери, също ние само за млади хора, за да оцелеем. Защото всяка една държава, всяка една, която плащат ни пенсии, понеже моята професия е икономист, и аз винаги смятам цифри. И понеже Русица Наполи каза за пенсия, която те получава, и аз започвам да смятам. 40 години чакаме нашата пенсия. 40 години, това 12 месеца, 418 месеца чакаме. Ако 500 лева ще разделим на 480 месеца, това става 1 лев и 4 стотинки на месец ни начисляват. И когато ние виждаме колко осигуровки плащаме и колко от тези осигуровки ни дават 1 лев 4 стотинки, 1 лев 4 стотинки и дълго трябва да чакаме, в Livgood можем да спечелим доста по-бързо. Какво още искам да кажа? Много ми хареса тук. Знаете, когато ние не трябва да правим стокоборот, когато не трябва да продаваме продукти, се освобождават много време. Спокойни сме. Това време на нас не е толкова важно, защото за това време ни помагаме на нови хора. Защо Фрида подчертава няколко пъти, че ние винаги помагаме, независимо кой на каква дълбочина, в каква структура се намира, всеки, който се обръща, помагаме. Защото тук такива условия, в които вие ще разберете утре, има един такъв бонус и нашите, когато на вас е добре и за нас е добре. Когато ви печелите повече и повече пари и компании на нас плащат за това. И затова ние инвестираме това времето, което се освобождава в нашите нови партньори, в нашите бъдещите партньори, обясняваме на тях, събираме с групи, работим. И затова никой не се остава сам тук. Винаги сме заедно. Но на всички искам да кажа, че може би някой, който за първи път дошъл и мисли, че добре, Фрида разказа, но ще дойде времето. Тогава ще се включи. Може би нямат пари човека, може би нямат времето сега, може би много е заед. Но мога да ви кажа, че времето изтича. И аз, когато се включих в Livgood, аз помислих, Боже, колко години трябва още да чакаме да излезе нещо такова подобно, където има толкова изгоди, а задължение само 9,95 от нашата страна. Аз нямам време. И нямаме време да чакаме някога ще излезе нещо подобно. Повярвайте, това чакахме 90 години, когато навлезе първата компания Amway на нашия пазар, тя на 90 години, за да се роди този Livgood, този клуб Livgood, тази компания Livgood, за да можем да дишим, да имаме свобода, да се радваме, да вече няма такива състояния не много добри като в мрежа в маркетинг, защото много сме уморени от него. И аз съм много благодарна, благодарение на ръководството на компания, че ние имаме това. Искам да споделяме с всеки. И още веднъж, Фрида, благодаря ти много. Дебют е страхотен. И аз Браво. също благодаря, Люба, за помощта, която неуморно ни даваш, защото без твоята помощ, наистина за хора, които като тебе са вече от 1 година в тази компания, е наистина голямо облегчение да знаеш, че винаги до тебе има човек, на който можеш да звъннеш и да ти помогне. И аз, мили приятели, ви казвам, че също съм вече почти 24 часа на разположение за всеки един, който има нужда от помощ. И това, което искам пак да ви кажа, че не трябва да имате никакво съмнение, абсолютно никакво съмнение, защото такава, както казва Люба, такава възможност
един път се отдава, както се казва на български, птичен стокац е един път на рамото ви. Така че възползвайте се, повярвайте, проспектирайте, погледнете във вашето бъдеще. Не дейте гледа утре какво ще получа. Да, много от вас искат бързи и лесни пари. Много от вас искат да започнат да печелят още утре. Да, може да спечелите и още утре. Затова, мили приятели, поискайте от вашия човек, който ви е поканил, линк, за да можете да се разходите гратис, безплатно, първо в сайта, да погледнете абсолютно всичко, да имате някаква представа и утре вечер да поискате пак линк от който ви е поканил за тази презентация, за да се потопите наистина в същността как наистина работи всичко тук. Някой друг, ако иска да сподели? Да, Фрида, благодаря за прекрасната презентация и да потвърдя това, което каза преди малко. 24 часа съм на разположение. Да, казвам на всички, това е вярно. Когато и да потърся Фрида, аз съм към нея включена. Винаги ми е помагала, никога не ми е отказвала и винаги е била обстойна. И до край, докато не го разбира, не ми я оставя. Затова ти благодаря. Много ти благодаря за подкрепата и не само от тебе, аз се усещам и от другите. Налагало ми се да търся отгоре от тебе. Благодаря на всички, благодаря на компанията, че има. Това исках да кажа. Благодаря ти много за доверието, защото на всички искам да кажа, че когато имаш доверие и си сигурен в човека, който ти подава ръка, можеш спокойно да се облегнеш на него и да продължиш. Защото много хора следват именно човека, не следват компаниите. А тук искам да ви кажа, че последвайте компанията. Няма значение човека. Всички партньори, които сме вече тук, в тази компания, всеки един ще ви даде ръка и ще ви помогне. Просто повярвайте, опитайте. Смятам, че за никого не е проблем тази инвестиция от $50. Няма да го разори никой, за да можете да видите, че наистина работи. Това само от приказки, че аз ви казвам, че работи, няма как да го разберете, ако не го пипнете вие с вашите ръчички. Някой друг да каже неговата си мнение? Да, Фриди, аз искам да кажа моето мнение. Давай, мила. Значи, изобщо не съм от активните хора, но ако бях току-що влезнала за първи път да те слушам, със сигурност щях да се запиша с затворени очи. Обичам те. Благодаря, Надя. Направо, слушайки те, викам, Боже, аз защо стоя и бездействам? Нищо, ще се активираш. Всяко нещо с времето си. Баба Ванга е казала, всяко нещо стои във въздуха и чака своето време, за да се активира. Така че не си закъсняла. Най-важната стъпка Нати си я направила. От тук нататък всичко е в твоите ръце. И знай, че ако имаш нужда, винаги има кой да ти помогне и да ти отговори на въпросите. Благодаря ти за доверието, Нати. И аз благодаря. Фриди, да продължа пенсионерската тема. Първо да ти благодаря за това, което направи за всички нас, партньори и гости. Наистина, както казва Наталия, така говори, обяснява, че и мен ми се поиска да се запиша. Още един път. Но и другото е вярно, че следваме хората, които са напоканили и които се познаваме от други компании. Аз точно така постъпих. Последвах поканата на Валя Григорова, защото с нея и с Сашо се познаваме от друг проект. Да.
Направих точно така, както те ме посъветваха. По този начин се включих. Много ми помага Сашо. По същия начин се включиха и моите приятелки от другата компания, където съм включена. Те ме последваха не защото знаеха, а защото повярваха, че където съм дръжнала и щом съм го направила, трябва и те да върват комплект с мене. Това е за включването. И понеже през целия си живот, през къде ли не съм минала, и аз като тебе в първия момент си казах, не, толкова е хубаво, че не може да е вярно. Да, да. Толкова труд съм хвърляла, толкова тревоги, безсънни нощи с наличието на продукти в шкафовите, а с липсата на пари да се плата сметките, да се нахраня децата. Сега вече моята отговорност и безотговорност към никого, само към себе си, реших веднага да се включа, защото, както ти каза, ние нямаме много време да мислим, а компанията няма много време да ни чака. И с моя мрежови опит през последните 20-30 години, откъде ли не, много ми хареса, някой спомена преди месец, че тази сегашна нашата компания, този клуб и тези условия, които ни предлагат, това е една почивна станция на уморени мрежовици. Точно! Благодаря. Това е за мен. Много внимавам да не правя грешките, да каня неподходящи хора, да включвам на килограм, да вървя като майка орлица подир всеки, да го напътствам и съветвам. Сега давам информация и чакам който прояви интерес да ми се обади за подробности. Действам по съвсем различен начин, много бавно и сигурно, защото знам, че аз не съм се качала на влак, кораб или нещо друго превозно средство. Ние вече сме на ракетата към едно наше бъдеще, подсигурено финансово, даже и да ни искаме. Само трябва да изчакаме момента, когато да видим какво имаме да харчим. Точно. Това е от мене и успех на новите. Нека да не останат нови, а да не бъдат новобранци и да не се страхуват, защото всичко, което ние знаем и колкото да е малко за няколко месеца, можем да го предадем с удоволствие, с тънката мисъл, че когато сме заедно, ще бъде много по-добре. Да, говорна дружина, планина повдига, поговорката. И една поправка да ти кажа, която ти на грешка направи. Каза, че сме вече 1 милион. Не е вярно. Някъде вчера оня ден видях 1,400 хиляди. Тъй, че сега тук си лафям по пенсионерски, не се знае следващата цифра, която ще публикуват, колко ще бъде. Защо ние да не сме в тази блага позиция, която ни дава възможност живота? Това е от мен, до нови срещи и не се преработвайте. Браво, браво, Галя, благодаря ти. Ние сме от един град, Русе, и се поддържаме. Чакам, когато минеш през Русе, вече официално да пием и може и не само кафе. Добре, обещавам тържествено. Добре, благодаря много. Чао. Някой друг? Да? Просто трябва да знаете, че толкова бързо се развива, както каза Галя, това е една ракета. Толкова бързо и в момента вече се открива пазара в Китай. А знаете ли, когато един китаец се появи, какво става? Става лавина. Така че всички, които трябва да знаете, че абсолютно всички, които се регистрират в света, те идват и при нас. Защото матрицата, която разпределя, именно подрежда всички партньори, е това. И именно лоялното разпределение на всички тези бонуси идват при нас. Няма къде да отидат. Затова, когато ние сме едни от първите, всеки следващ, който се регистрира в която и да е точка на планетата, идва под нас. Попада винаги в нашата структура, в нашата система. Така че всички, както се казва, сме едно семейство в целия свят. Затова, мили хора,
Благодаря ви за вниманието. Ако някой друг иска да каже нещо, микрофона все още е при вас, за да не ви бавя. Много хора имат ангажименти, понеделник е, така че заповядайте. Който иска, нека да поиска линка, от който го е поканил. За утре вечер непременно влезте на презентацията, там ще разберете подробно всичко, системата, кое, как, защо и няма да имате грам съмнение дали да се включите или не. Това беше от мен. Благодаря ви много още един път. Има ли други желаящи? Хайде, смелчаци, въпросчета. Имаме още малко време. Ако не, пожелавам ви един прекрасен ден, една прекрасна седмица. До четвъртък има време, тъй като знаете, че, както ви казах, от четвъртък до четвъртък е седмицата, работната седмица. Тук се плаща на седмица. Имате време да обиколите сайта, да видите, дори да си запазите, както се казва, място и да станете един наш редови партньор. Още един път ви благодаря. Всичко добро и до нови срещи! Много. Благодаря, прекрасна Фриде. О, благодаря, Ласри. Добре дошла.